приятели, пак сори за прекъсването. Не знам защо така е, много тъпа тази програма е. Банди тъпакам. Вай, как ме лагва. Дръвен, закопан се в земята. Един човек закопан в земята. И на него му е бък или на мен става някакъв бък. Вай така, майко, с кожени брони. Виждам го. Аз ги килвам тия като нищо. What? Той е много яки палмички. Килнаха го! Идва. Ти за палмички ми мислиш. Това пък къде ще избяга. О! Взех му работи. Христос бе, Христос. Христос е. Христонче. И много яки палми има тук, гледай. Има спрейдия на очи. Какви с тия палми, ба? Палми. Ели, закопавам земята. Това на тебе ти е бък. Да, не. Това е палма Лео Рошев. Палма е. Майко, взех милиони каски. Има един с кожуси. Много оригинално. Сказвам. Майко, тук е един с голд меч влезна. Бой по този голд меча. Някой да напрекъцам с... Майко, вай колко кожни работи. Кожени работи паднаха от този с кожените, нали? Майко падна. Дай си голд меча, маймунта. Майко, то пък чака! Аре, спрете като с кожените брони! Да го справя. Удрей го, той пише хом! Така ли не разберете? Майко, доста работи взех. Доста. Вей, то са го пострелвали стрели. И пак ще му падна. Майко, един падне с... Айде, сега ще му убия човек. Пък има много кожени работи. Идвам бе, човек. Ема аз нямам място! Идваш, цял ден ми идваш. Цял ден. Майко, взех ги. Плинта. Остави. Бандикам. Вай! Добре. Скочка. Скок в дупка. Сърца червени. Майко, диск. Той имаше диск. Какъв диск му? Диск бе? Това ако не може да намериш диск. И ти си много бързо, Пенчо. Кой аз ли? Ами аз. Майко, кожените гащи и така се въря по такъвто и си ги намерях. Който от тия ще кара пише в коментарите, че иска, който от лески да пише лески. Така че лескарите ги мрази, ама ако Джин Геймкаст е лескарен, нека да го напише. Спокойно, него няма да го мрази. Който от любимец също да пише любимец. Аз съм от любимец. И аз. Аз съм за любимец са най-силните. Той Дарк Бойчо ми не бахте другите. Как бъхте тебе, човек? Не съм бъхта тебе. За кой си винаги близко до Ендър чест? Не може да става работа. И с един шабанай заседнахме. За кого бахтиш? Аз убих него. Ще обаче и мен. Защото не знае, че си. Колко хубави. И високо на цвета ми лаги цесека! Лаги га! Вау! Тъпия шибан лаг! Вай, взели момичето.
Бърза! Какъв му е меча? Не, аз не го взех. Мене че какъв беше? Unchained Iron. Никога не сме взимали Iron на Enchant. Аз загубех него, па забравих да enchant. И аз. И аз бях 18. Има някакви скожени брони на 4 сърца. На 3. Да, той... Килнал го! И идвам ли? И ти да дориш, той има отрепа. И той ми не отрепа. Стана въпрос. И бачко се занимава с такива тъпи хора, другия клип не снимам. Другия клип, да знаете, снимам с други хора. Може да снимам с Метро. Или пък с един, Нямаш му скайпа. или пък с един приятел Боби JD Assassin. Може да сте го виждали в PvP България, той играе. Тоест премиум игра. Да. И след 20 дена, забравя да ви кажа, новината е, имам премиум игра. След 20 дена съм с премиум акаунт. И аз. Нашата баба ще не го купи. Ти още не си питал, какво се смееш? Наш баба ще го купи. И от коя карта баба ти ще го купи? Дило. От нейната, тя няма карта. С какво ме удреш? Това не стига. Беше на пажента. Нали? Да, Да, и ме удари. не съм. Не съм, той паси вика не съм. И аз съм сляп. Сляп си. Сляп. Сляп си. Сляп си. Сляп. Сляп си. Газа ти паски не съм сляп. И аз сляп си. Курати. Я сляп. Удари. Сляп. И аз се опитвам да килна кожения, той ми трепи не кошения. Трепи обикновените хора. Какво се занимаваме с Аз бейкош? не съм килил, аз чакам да ги убия. Че за това не замъш нищо. Какви ли си? Не. Я не знам портам, който е коски. Не под къде да знам пъти кой си. Ще сложа скин. И на друго, не ще сложа скин. Аз може и сега да сложа скин. Я другия клип съм с скин. И с друго име. За кой с друго име? Ето така? И къш намериш къщата. Не знам. Това от тония сървър. От тония сайт ще вземеш. И аз ще го туря. Защото няма тъпа. Ако ГМК гледат, да помолят админа да сложи тъпа. Тя да се админила. Окей, не са админила позната админа. Топа, защо ма трепиш бе? Седмите геймимец. Switch, магаре. Последна битка и трябва да приключваме епизода. Скачам на вътре. Влизам в някакъв капан. Майкъл, кожени работи. Връщам се. Тичам. Джъмп да му направя. Някой с кожени брони. И така трябва да свършим епизода. Довиждане, това беше от нас. Ние бяхме Килера Про и Даркбой. И довиждане, цветя.